Тиктокчета или маратонки? Маратонки. Море или планина? И море и планина. Пица или паста? И пица и паста. Бургер или дюнер? Нито едно от двете. Айрян или боза? Боза. Телевизия или интернет? Телевизия. Филм? Аз съм от старата генерация. Филм или сериал? Понякога филм, понякога сериал. Не знам. Парти или спокойна вечер вкъщи? Спокойна вечер. България или чужбина? И България, и чужбина, но повече България. България. Инстаграм или ТикТок? ТикТок май ми е по-интересен. Май ми е по-интересен, признавам си. Супер! С какво се гордееш най-много? Гордея се, че живея живота, който аз искам, а не някой друг, който е избрал за мен. Чудесно! Какво би казала на 18-годишната Емилия? На 18-годишната Емилия бих казала: браво, момиче! Много добре до тук. Чудесно! Как искаш хората да те запомнят? Искам да ме запомнят с усмивката ми, с позитивизма, с това, че винаги каквото интервю да давам, каквото и да правя, каквито и песни да пея, винаги търся някакво послание. Искам да има обратна връзка. Много ти благодаря, Емилия. Прекрасна си. И аз благодаря.